Ето това, за днес ще ви науча, так ще се обцветяват топчета с ембоси. Ето вижте, тези са вече готови. Вземате едно обикновено черно топче. Тотото си искате да станете, да станат. И правите, и натискате внимателно в мастилото. Ето тата. Силно. И после... И после поръсвате с пудля. Ето тата. Махаме това и допоръсваме с пудля. Златна или таквато искате да е. После, мастилото беше от ембосин. Защото, нали, все пак идеята е с ембосин. Ето тата. Затваряме пудлята. Внимателно изваждаме копчето. И внимателно изваждаме топчето. И после прибираме по останалата пудля от листа. С листа в ваша. Която и да е. В това. После топчето става това златно. Слазате до посредата и вземате ембосинка. Включвате го. И работите. Защото това не си премени цветът. Довиждане за тази вечер. Ето тата изглежда нашето топче. Довиждане за тази вечер.